позволява Панов максимално всичко днеска да се извади, да се спира от реда. Викайте хора. Така. Сега. Се чупа надолу. Така. Тя се щупи. Имам сега. Значи много те моля. Ето с това чупче. Въпреки, че си беше, ако извикам медиите, скандала върху вас ще бъде много. Казвам му на колегата. Ще му го запазим. Имущество чужбина смисъл. И да го снима, и да не го снима. До сега стискам само да не го сниме медиите. Това да не можеш да си влезеш в дома, в музея.